епилация е един от най-ефективните и безопасни методи за отстраняване на нежеланото окосняване. При лазерната епилация топлинният лъч се разпространява по косъма, достигащ до коренния фоликул, и по този начин разрушаваме фоликула без да засягаме обкръжаващата кожа. За да се изчистим завинаги от нашето нежелано окосняване, е нужно да направим определен брой процедури. За тяло те са между 6 и 8, а за лице между 8 и 10. Колко процедури ще са ни нужни, зависи от структурата на косъма, от хормоналния фон, както и от оцветеността на самия косъм. Те са индивидуални за всеки един човек. Процедурата винаги се извършва от човек с медицинско образование, лекар или медицински специалист. Няма болка при нашата процедура, може да усетите леко обождане, както и леко зачервяване след процедурата, но то изчезва до 1-2 часа. Другото, което е добре да знаете, е, че косъма трябва да бъде в фаза на анаген при работа в лазера. Това означава да пръснете зоната 1-2 дена преди да дойдете на лазерна епилация, за да може косъма да е в подходящата фаза на растеж. Ако си сте правили кола маска, изчакайте 20 дена преди да дойдете на лазерна епилация, тъй като ние имаме нужда да работим абсолютно всички корени, а при по-малко изчакване няма да са израснали всички корени и косми. Лазерната епилация е много по-евтина в сравнение с другите методи, тъй като след извършването на определения брой процедури вие сте без окосмяване и няма нужда от повече процедури и повече измъчване за нежеланото окосмяване.